Хора, моят приятел фана. Той е хубав. Давай. Хайде, кепчоса го. Добре, бе. Хора, давай, взимай се го, той е много дебел. Бахте дебелия кефал, он включи аванс. Хора, чао, ще се включим пак, когато пак хванем. Ето кефала. Ето хора, моите приятели фанаха. Дай на тука, давай тук да го кепам. Ето и моя. Давай тук да го кепам, бързо, дай. Да бе, аз ви казах тук е рай. Хора, ето го кленчока, откачвай се го. Ето тук и на другия ми приятел. Дай тук. Давай, откачвай. Чакай, отпици го. Така. Да, откачвай го. Ето тук е кефалчето. И той е много хубав, хора. Откачай го. Ето го лищево. И така, сега аз... Така да рискаш ли? Ето го, моят приятел. Пак закачи. И край.